Сега ти пускам стрём. Стрём. Е, значи няма да има цици. Ще има. Аз не искам диска. Какво си намерил? А, диска! Аз имах 38 гигабайта кеш папка. От GTA ли? От 5M. Вау. Да, влизал по сервер и после аз съм играл само в турбо. Да, да. Разгадахме те, Чарли. Тихо се. Нека имам 38 гигабайта кеш папка в 5M и съм влизал само в турбо. Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Разнообразието е огромно, а мини-игрите бяха наистина трудни. Надявам се да ви харесат и ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в 10.BG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Ууу, кавардаш на отбори! От кой отбор си, Турбо? Найс, аз съм син. Ага, ще умреш. Айде! Време е Турбо да загуби. Защо си избрал моите кола, бе? Защо си избрал моите кола? Така. Сега поне имам са отборници и знам, че няма да ме шибат всички. Не! Ще те убия, Турбо! Ще те убия! Защо? Защо си enemy? Не ме интересува, бе! Не си остана. Не, сега ще усетиш какво е болка ти. Аз искам да се мусна под Мария. Италианди! Майко! Не ме посмрете! Браво! Един ваш уби двама. Найс. Кой беше това, бе? Леле. Ух, Руми. Не, бе, той зави в мен глупак. Червено. Айде. Нашият свят. Умирайте. Колко останахте? Двама само, окей. Ей, сега ще ви търбуша. А, един. Севаст. Ей, моето момче. Сладурче. Ей, сега ще го унищожим. Кой ще троне, бе? Розово. Умира! До тука беше. Ай! Бургот. А, два му царахме. Мачкай! Отново с лимузини. Не ми се пия вода. Найс! Това не съм го правил. Ай, сега ще го направиш. Ай, ще заяждаме. Ай, дай труб от Котбор си. О, синичък. Леле, майко! Я не! Разбрах от кой отбор съм. Да. Майко, това как заболя? Тя тая, дето ти си взела, е по-късичка. Аз нарочно те накарах да вземеш другата, защото тая другата е по-дълга. Чай да помогнем на бате Борко. Така. Ама, по-дълга, ама... А, майко. Мерси, Васе. Майко. Не знаеш, че е то карма. Добре, помогнаха ми. Това бях аз. Жив и здрав. Мерси, подобно. Умри, Wild Brick. Не стана. Абе, нещо много малко хора са умрели. Това не ми харесва. Айде. Уии. Леле, чакай, че... Не. Кой беше човек? Изнесоха ме като Субару караван. Мен ме изнесох слак. Така, давай надолу, Борко. Преди ти помогнах, ама сега няма. Леле. Изнесоха ме като студент сервитьорка. Добре. Интересно определение. Трубо не. Добре, това път не.
Моята цел сега в момента е малко по-различна. Леле, чакай, че аз щях да умра. Моята цел е да го спечеля. Въпреки че стоя зелен отбор, малко трудно. А, браво! Човек. Предсакахте се взаимно. Браво, сините, много сте добри. Харесвате ми, само така. Уау, даже се завъртя. Аз стоя малко по-ниско сега. Още рано, за да блъскаме. Чакай, че нашка ще ще ми изкара. Оцелях. Чакай. Не мога да потегля. А, мале. Тя замина, нали? Тя замина. Така, замина. Жив съм. Карам се още. Тука умират. Един червен. Този ме удари. Айде. Не, мой. Наш. Опитах се да загина. Ти помогна. Леле. Да те завъртя, че се беше завъртял. Карам наобратно. Така, давай насам. Нищо. Той Битъл щеше да ми изкара. Битъл. Ей, сега стана напечено. Двама жълти, двама сини и двама зелени. Разбира се. Двама жълти, бе, трима са. А, къде трима, бе? А, да. Ами тия двамата тука не ги виждам на картата и са ми като едно. Добре. Опа. Не те видях. Още две нива остават. Мале. Как сте се сблъскали? Айде, Рами Карма. Не, моя! Дай да видим Васето как ще умре. Не. Шот ми изкара слаг, сега ще умре. Близичко да видим. Няма да гледаш. Няма да гледаш. Искам отблизо да видя. Няма. Да видя Васето как ще умре. Я да видим. Човек. Оп. Вау. Ето виж. От глупост ще умре Васето. Виж. Човек не искаше да се обърне! Ох, един път го спечелих с лимузини и втори път няма да се получи като гледам. О, ти си го печелил с лимузини, да се мята там. Не си ми интересен. Опа! Една червена пура излетя много бързо. Да, той се опита мен да блъсне. Не съм ти интересен, викаш така. Ай, сега ще го направя интересно, спокойно. Не се притеснявай. Ема тук. Къде си, бе? White Taste. Двама от вашите ме шибат. Тубо, включи си ти да правим тройка. Не съм ти бил интересен така, не, а? Айде! Кмете! Пътувай! Интересен ли съм ти вече? Турбо! Стана ли ти по-интересно? Това го печелим вече. Трима жълти. Четирима. А, трима станаха. Рейсъре, давай моето момче. Леле, майко! Кой ни уби двамата скъл? Налагаше се, извинявай. Не си чилваме тук. А, чилваме си, така ли? Искаш ли да се напрегнеш? Аз сега ще напрегна аз тебе. Искаш ли да стане интересно отново? Сега ще се напрегнем много хубаво всички. Айде! Сега ще напрегна аз тебе. Вие сега ще се напрегнеш ли? Това ми тук гъпно за сега. Нутри! Помогни ми! Нали си момиче? Леле! Ето тук някакво ми... Леле! Мистично пате някакво. Леле! Помощ! Василе! Пази ме! Патето е моят пат! Това става, бе? Майко! Турбо прелетя над планетата Земя. Вау! Въй! Това беше епично обаче. Ух! Жив съм! Олеле! Защо го казах? Корка ни праща много поздрави от Корка. Окей, мерси. РП няма ли? Защо го казах? Васе? Да. И ти не оцеля. Няма как той да спечели. Има. Уау, Даша пада. Айде, наш! Рейсърс? Стискаме ти палци! Айде, този гина! Знаеш, какво може да се случи?
Не, Уайлдър ще се спаси. А, какво каза? Айде наш, айде наш! Дай моето момче! Окей. Айде! Айде! Това е point of no return. И на къде сега? Не, бе, защо му помогна? Този... Тъплия, бе! Майко ти, колко си зле, моето момче! Так, аз съм от трънърите. Така. Ресетнах си модификейшените. О, тези коли обаче са доста бързички. Добре. Не. Още 100 съба хайп. Мерси. Ле, защо бе? Наскари се от тука, бе. Как точно по мене ще тръгнеш, гад? Карта ли вече? А, имаме. Окей. Ох. За първи път да ни пуснат с бързи коли на тая карта. Това е по-неприятният вариант. Защо? Защото е по-неприятният вариант. Да си с бърза кола тук. Охо, как се удари! Той ме удари, не аз. Се записи направо в мене, нарочно. О, тагерче, здравей, приятелче! Айде, чао! Така. Чакай, трябва да бъда на штрек. И двамата са там. Той я падна. И другия падна. Супер! Как се удариха? Да, ти си долу двамата. Браво, момчета, браво! Само така, харесвате ми 11 живи. Скъл. Как си обикараме тук? Той скъл е с розово и сляпа баба ще го види. Опа! Всъщност беше оранжево, но си ресетнах модификейшените. Нутри е зад мен. Това съм розов. Леле, забих се в някаква колона. Абе, каква нутри бе? Това е някакъв божидар. Майко! Трябва ми спешна помощ. Помощ! Гони ме! И все още ме гони! Аз ако си карам така, как го избягах от Уайлдбрик? Така, избягах ли му? Ами все още как не. Как избягах от Уайлдбрика, наистина. Ти си избягал, аз все още не съм. Пич, остави ме на мира, бе, моля ти, си искам да живея, бе. Турбо, той не спира да ме гони. Естествено, че няма да спира да те гони. Защото сме само 9 и остава още 55 секунди. Уау, да, ще е стъкнал. По интересен начин. Така, добре. Уайлдбрик как ли псува в момента? Не. Въй, как се напрегна, човек. Ей, двамата тагери минаха покрай мене. На мене сърцето ще ми скочи след това разминаване, разбираш ли? Така, малко спокойствие за мен. Не. Айде. Не, това не е добре. Останахме 7. Аз какво си карам кръгчета си правя. Добре. Да, така май е най-на оферта. Не, Уайлдбрик ме издебна. Турбо замина. 8 секунди! Ще го спечеля ли? Айде! О не! Печелим го! О не! Разминах се, yes! Мачкай! Опа! Леле, какви са тези буклуци? О, ние сме почнали? Да. Аз много обичам така да пропускам началото и след това да печеля. Любимо ми е. Къв съм гаден! Къв съм тръбът! Айде! Ух, не успях да го блъсна. Искам да убия Уайлда. Уайлда, яс. Давай тук. Ето ти го Уайлда. Олеле. Жив е все още, жив е. Мале! Един как се телепортна мазно. Газ, скорост ми трябва. Добре. Of course you had to drive into me. Рейсъра как се заби. Не, рейсъра ми лагна. Как е мутри? Мутри умря. Ти мутри ли викаш? Мутри. Да. Мутри. Яко. Лоу Даша, убивам ли го Лоу Даша? Или хромото? Ох. Дали се получи, дали не се получи, не знам. Така. Чакай, минавай. Турбо. Ти нещо си се позасилил. Минавам. Къде е моето човече? Не знам къде, аз и то съм си харесал. И чакам да го изтърбуша. Айде бе. Убийте рейсера, само защото не важно. И Борко загина. И Фъзито. 6 човека сме. Леле, ама тук много се върти, аз ще се кача нагоре. Добре, пропуснаме. Пълна газ. Какво става тук бе? Майко! Как го оцелях това? Как го оцелях това? Леле!
Не, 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 не! Едно в едно сте, само че не сте първо след. Умри, умри, гадино! Умри, гадино! Как би се закачи така колата, ми кажи, как? Бум! Бомбата е зад мен, бате Борко. Разкарай се от мене. Ох, забих се. Той се завъртя. Идва насам. Къш, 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 къш. Правим ли бомб на first person? Това не е добра идея. Турбо, бягай, мале! Един ще да изпадне от картата за малко. Аз бягам, но карам на first person. Това няма да свърши добре, нали знаеш? Скъл, внимавай тук да не ти направи някой рампа. Да, да. Гледам се това. Уайлд да идва насам. Предаде я. На този с донка. Той няма шанс. Защо изобщо е взел такава кола, никой не знае. За малко. Този мидрайв. Не ми този мидрайв. Аз ще стоя зад всички. Така че ако се падна, да има на кой да дам. Не съм. Кой бомба? Уау, даш беше. Айде удри по топката! Бум! Аз си тръгвам! Добре, последните два гейм мода нямах абсолютно никакъв късмет. Надявам се все пак епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!